Здравейте! Започва Енергията, предаването, което не се страхува от енергийния преход у нас, а даже го окуражава с добри примери от близо и далеч. Как ви се струва идеята за енергийна система без огромни централи, които замърсяват околната среда и влошават здравето ни? Вместо тях да има много наброй равномерно разпределени по-малки мощности за електричество и отопление от възобновяеми източници. А сега си представете вие да притежавате част от такава централа. Това въобще не е научна фантастика и от няколко десетилетия се случва реално в някои европейски държави. В това издание ще говорим за енергийните общности, а за тях най-компетентно разказват тези, които ги създават и управляват. Сега ще видим откъс от документалния филм We the Power, като английската дума Power има няколко различни значения на български. Сила, власт, мощ, енергия. Имаме специално разрешение от Патагония Филмс да излъчим част от продукцията с български субтитри. Приятно гледане и след няколко минути ще се видим отново в студиото. Years ago, we found an old derelict ruinous mill. And then they told us, yeah, this is not only a mill, but it also produced electricity until 1968. And so we had this crazy idea there. Ten years ago, we created renewable energy cooperatives called EcoPower to help citizens create energy from the wind and sun. In the beginning, it was a lonely fight. Huh? We were only a handful of people, and people laughed at what we were doing. And now we have 60,000 members, publicly owned and not for profit. It was a success, and we wanted to promote the model around Europe, and so we created a European Federation of Citizen Energy Cooperatives, Renewable Energy Sources Cooperatives, which is called RESCOOP. And now it represents about 1,500 of these energy cooperatives. Every month we have new members. I was very honored that last year they chose the Energy Rebel of the Year, and I was chosen as their rebel. I'm very proud of it. My name is Dirk van Sint-Jan. Why do they call me a rebel? Because I'm trying to promote ideas that are threatening to the existing way of doing things. When the electricity came to the countryside, it happened in a very decentralized way. Often it was a windmill, a watermill, a factory with a steam engine that started producing electricity, and they supplied their neighbors with it. And that's how Europe was electrified. Energy cooperatives were created to solve a problem. But then electricity became more than light in a house. It was driving engines and factories. So countries thought it was very important that there was security of supply. So they favored centralization. Coal-fired power plants, nuclear power plants. So now we have a centralized system in almost every country in Europe. This whole system is fueled by uranium from gas, oil, coal, hydropower. It delivers its electricity to the high-tension grid, and then it goes to the people in their homes. We have to buy it. And the money goes out of their community, out of their local area. The producers, they are mainly monopolies, privately owned. And the money goes abroad. And so now we go to a very different decentralized system. The grid is owned by the local people. There are wind farms and solar panels in the fields. The roofs are full of solar panels. Most of the electricity that is produced is consumed at home. It's stopping the drain of money going out. And then the money accumulates. And it's spent locally, and people decide what they will do with the profits. The community ownership is the key. This is the concept of community energy. So this is the bright, decentralized future we are working on.
Това беше откъс от филма We the Power или Ние сме силата. Ще го намерите в YouTube канала на Патагония, които ни разрешиха да излъчим част от него в телевизионен ефир. Преди няколко седмици по инициатива на екологично сдружение за земята в страната премина турне с прожекции, а за впечатленията на зрителите ще говорим с Светослав Стойков от екипа на организацията. Здравейте, господин Стойков. Чувате ли ме? Здравейте, да, чуваме се. Радвам се, че имаме възможност да се видим. Аз много се радвам, че започнахме това предаване с откъс от филма We the Power. Знаят ли хората в България какво е енергийна общност? Бих казал, че не знаят, но има интерес към енергийните общности. Тоест, хората масово не са информирани за предимствата, които предоставя една енергийна общност, какво представлява като цяло тази концепция, но имаме и доста наброй заинтересовани граждани, с които успяхме да поговорим доста конкретно на прожекциите, които правихме в 7 брой прожекции в 6 града на България. И бих казал, че да, има интерес, но интересът не е голям. И нашата роля наистина е да говорим за ползите от енергийните общности. Кажете ми 3 ползи в едно изречение, ако може, за да спечелим и зрителите в момента. Ползите са доста, но може би най-важните ползи, че енергийните кооперативи са собственост и се контролират от частни потребители. Има възможности за включване на общини, малки и средни предприятия. Контролират се наистина чрез един механизъм на демократично управление. И може би една от най-важните ползи е това, че парите, генерирани от енергопроизводство, остават в местната икономика. Ползите са много и имаме социални и екологични ползи, а не само финансови печалби, както при големите компании. В кое населено място беше най-популярната, най-посещаваната ви прожекция? Къде се събраха най-много хора? От екологично сдружение за земята ние проведохме серия от 7 прожекции в 6 български града. Аз участвах в 3 от прожекциите, 2 в Благоевград и 1 в Пловдив. Имахме прожекции също в София, Перник, в Синеморец. Така че насякъде имаше интерес и на местата, където участвах аз, Може би мога да отлича Благоевград. В Благоевград наистина се наблюдаваше доста интерес по темата и се получи една изключително интересна дискусия с гостите. Това е чудесно. В Югозападна България могат да се похвалят и с много слънце, така че имаме съвпадения. Достатъчно заинтересовани хора, които ще стават все повече. А турнето ви ще продължи ли и къде? Или за сега е тайна? Да, предстоят може би няколко дати да се случат есента на продължение на турнето, но предстои да фиксираме градовете и датите за тяхното случване. Имате ли любима история от филма? Той е с продължителност малко под 40 минути, но там героите са много от различни европейски държави. Кой е най-вдъхновяващият пример от ваша страна, от ваша гледна точка? Да, лично за мен най-вдъхновяващият пример беше примера от Германия, където група граждани, след като възобновяват енергийна общност, се опитват и в крайна сметка успяват да получат контрол и върху разпределителната мрежа, откупуват разпределителната мрежа от голямо енергийно дружество и я водят, тя става част и собственост на самия енергиен оператив. И мисля, че това е изключително интересен пример. За,
за силата, която могат да придобият енергийните общности. И не става въпрос само за малки групи от хора, които биха могли да работят заедно в насока за производство на енергия, било то вятърна или чрез фотоволтична енергия или под друга форма. Но наистина може чрез усилия да се постигне и малко по-голяма мащабност на подобен тип, на подобен проекти. И наистина, може би примерът от Германия за мен беше най-вдъхновяващ, защото наистина там видяхме до какво може да достигне развитието на една енергийна общност. Да, до много сериозни мащаби. В края на разговора ни къде можете да вплетете тази тема в други ваши събития и теми, които разглеждате в организацията? Може ли енергийна общност да задвижи и да подхранва, да гарантира отоплението на едно населено място или не? Би могло, да, разбира се, когато говорим за енергийни общности, най-често се спираме над производство на електроенергия или на енергия като цяло. Но въпросът е, че не говорим само за електрическа енергия, говорим също и за възможности за съхранение на енергия, говорим също за възможности за производство и доставка на топлинна енергия, за възможности за енергийна ефективност, преодоляване на проблеми с енергийна бедност. Така че наистина има доста различни варианти, по които една енергийна общност би могла да функционира. И да, вече има и няколко интересни примери от Европа, където има производство и доставка на топлинна енергия, контрол на малки топлофикационни дружества, което е изключително интересно за енергийния преход също. А ние от Екологично сдружение за Земята в рамките на между 20 и 24 юни този месец организираме петото издание на нашата конференция по отопление и реновация, където на 23 юни, в четвъртия ден на конференцията, който е посветен изцяло на темата за енергийната бедност, ще имаме и две интересни презентации от чуждестранни лектори във връзка с енергийните общности и наистина какви са възможностите, които предоставят енергийните общности. Така че да, говорим постоянно по темата и според нас темата ще става все по-интересна за крайния потребител, така и за местните власти. Много ви благодаря. Желая ви успех. С Светослав Стойков от екипа на Екологично сдружение за Земята поговорихме за реакциите, които филма We the Power предизвиква в България. А след секунди, кой се осмели да задвижи първата енергийна общност у нас? История, която някой ден сигурно също ще бъде разказана във филм. Но сега ще чуем началото и в енергията по ТВ1. Цветан Георгиев е един от основателите на първата енергийна общност в България. За нея са избрали името ИЗГРЕЙ.БГ и от началото на годината тя е част от Европейската федерация на енергийните общности РЕСКОП. Здравейте и добре дошли при нас. Здравей. Първо исках да благодаря на теб и на екипа за организацията и за поканата. Благодаря много. Голям успех е да сте част от федерацията РЕСКОП. Вие сте първият член от България. Как стигнахте до там? Да, всъщност ние сме наистина единственият член, за съжаление, но със сигурност няма да се останем единствените. Ние кандидатствахме по пътя, който трябва, нали, за да кандидатстваш, да станеш част от федерацията. Трябва да имаш започнат проект, да си допринесъл за някакъв, нали, енергиен проект по един или друг начин с, нали, в случая, както е нашия проект за момента. Разкажи ни за него, докъде сте стигнали? Да, значи, първо да обясним на хората, че ние сме, нали, не сме се занимавали с такъв тип дейности в проекти до момента. И съвсем почнахме от самото начало. Почнахме постепенно от грешките да се информираме, нали, кое да подобряваме. Сами сме обикаляли по институциите. Сега сме на етап почти на завършване, на приключване. Проектът ни почти е завършен.
остават финални части и монтиране на фотоволтаиците на покрива на къщата, която е. Която виждаме и в момента на нашите екрани. Оттам тръгва вашата енергийна общност. Колко може да прерасне, докъде ще стигнете? И с колко, с каква мощност започвате в момента и докъде се простират мечтите ви? Да, за момента имаме позволение за изграждане на 4 кВт инсталация. За момента сме на малка общност от 4 човека. Почти може да се видим на кадрите. Всички сте събрани там. Всички сме се събрани на едно място. И работим, действаме, бързаме. Идеята е да завършим първия проект, понеже ние сме хора на действието. Искаме проекта да завърши, за да може да покажем на хората какво всъщност е енергийната общност и че реално това работи. Има приложение. Къде се намира вашата енергийна общност? Къде е тази къща или да го запазим в тайна за сега? Не, не, няма никакъв проблем, разбира се, ще го споделим. Къщата се намира в село Белозем, което е всъщност един от най-добрите региони за инсталиране на такъв тип системи ФЕЦ. Този вие предварително сте направили оглед и измервания на слънчевото греене, предполагам, за да... Значи да, разбира се, разгледали сме в интернет, има много така лесно достъпна информация, може да получите за региона, примерно ако имате имот в даден регион в България, може да получите лесно информация дали, нали, каква ще е ефикасността на проекта. В нашия случай ние нямахме много избор, понеже искахме да сме по-така гъвкави, по-бързо да действаме. Използвахме къщата на наш близък. И просто така се случи, че локацията е просто много добра за тази вид инсталация. И нещо друго трябва да кажем обаче. В предаването, в предишен негов епизод, говорихме за законодателните промени, които са необходими в България, конкретно свързани с енергийните общности, защото ние в момента нямаме дефиниция в българското законодателство, какво е енергийна общност, а как правиш нещо, което го няма записано в закона, а ти всъщност трябва да задвижиш много законови процедури, за да се реализира то. Да, да, тук сте много прави. За съжаление, нали, все още нямаме такава дефиниция. Това, което имаме като информация от Европейската федерация на енергийните корпоративи, е, че предимно за да си такава енергийна общност се следват 7 принципа. Те са демократично членство. Нали? Всеки един човек без значение от етноса, религиозните възгледи може да стане член. Тоест няма дискриминация по никакъв принцип. Няма никаква дискриминация. Другото, нали, ще ви изброя някой от тях, просто трябва да има принос за локалната общност, нали, идеята, нали, енергийна ефективност, пак демократичен, нали, преглед на членството. Да, и всъщност говорим за една структура, която се първо самоорганизира и след това се самоуправлява. Тоест, сядат хората буквално на една маса и казват как ще действат от тук нататък, дали ще приемат и колко нови членове и как ще развиват тази общност. Да, точно така. Идеята на енергийните общности е децентрализация, нали, което е гъвкавост. Всеки един от членовете на енергийната общност има глас. Без значение от това с какво е член, нали, с какво е станал член, с какво е допринесъл. Да. Всеки един от тях има глас и може да реши, нали, евентуално за бъдещи проекти, къде да се инвестира, защото енергийната общност не е само също така да сте енергийно независим, ами по новите европейски директиви, нали, ние всъщност може и отделно да и генерираме и приходи, за да инвестираме в потенциално нали, проекти, други проекти. А как може да се промени Белозем тогава? Сега започвате с 4 кВт пика, ще увеличите тази мощност, но как може да допринесете за това селото да изглежда и по-добре и хората да живеят по-добър живот? Да, определено. Значи, забравих да спомня, че енергийните общности, нали, това е всъщност са граждани, които работят върху енергийни проекти, но те са от възобновяеми източници. Това е много ключово, важно. Това е ключово. Реално допринасяме в България, не се славим с много добър въздух, нали, чистотата на въздуха. Да, много често говорим за качеството на въздуха в София, но всъщност и в Пловдив и в околността положението не е добро. Да, Пловдив е наистина, ние всъщност си живеем в Пловдив, оттам сме си, наистина, особено зимата е отвратително, за съжаление. Това е едно от нещата, с които помагаме на общността, нали.
Някои примери от Англия, примерно, част от приходите се инвестират в местни проекти. Примерно, енергийна ефикасност на сгради, на детски градини. Нали, много са така примерите. Да, възможностите, изграждане на детски площадки. Нали. А как комуникирате с местната власт? В Белозем, предполагам, има кмет на селото. Той знае за проекта ви. Как се отнася? Да, всички са много така отворени. Нямаме абсолютно никакъв проблем с администрацията по общините. За сега не виждаме абсолютно никакви трудности. Единствената трудност идва от това, че ние сега стартираме и те първо трябва да се запознаем с документите, които са нужни, нали? Но вие като цяло процедурата не е толкова сложна. Просто отнема малко повече време, особено в началото. Като говорим дни, месеци, години? Месеци определено, зависимост от каква е, тук е много важно да се уточни, зависи каква е, какъв е размера на... На системата. На, да, точно така, на проекта. Първо нашия проект е 4 кВт, нали? Той е малък проект, тук е малко по-лесно. Много зависи имота къде се намира, дали има лесно свързване към, примерно към мрежата. Да. Това е много също важно. В нашия случай беше така, имаше си, нали, няма проблем, не е нужно да се изгражда допълнителни връзки. В нашия случай грубо ще отнеме около 7 до 8 месеца. А как човек може да се научи да си създаде енергийна общност? Ходи ли се по обучения да се срещате с хората, включително и с героя от филма We the Power? Да, разбира се, всички такива от този тип клипчета, вече знам, интернет има доста информация, нали, все пак трябва да се внимава, но има доста информация, от която човек може да черпи, за да започне. В нашия случай ние решихме да почнем директно. От нулата, действате, пробивате стена с глава. Решихме, бутаме покрива, както виждате, ето, бутаме го. Сега вече сме го изолирали, готови сме да монтираме, нали, панелите и така. И действат. Да. А свързват ли се с вас хора? След нашето предаване със сигурност ще ви потърсят. Ами надявам се, да. Идеята е такава, че ние искаме да завършим проекта. Да покажем на хората, ето това е нашия проект, нали, завършихме го, отне ни толкова време. Все пак инвестиция. Нали, разбира се. Трябва да го сложим и това нали, под въпрос. Какво ще им струва, нали, като инвестиция? И така, но надяваме се наистина стига хората да имат интерес да се свържат с нас и евентуално да станат членове на общността. Да, на българската общност, на която можете да сте пионерите, а след това и на Резкоп, защо не. Да. Последният ми въпрос е, може ли вашата енергийна общност да захрани примерно някой човек в банки, защото чухме, че от време на време спират тока в банки или там проблема е по-скоро по мрежата? Там проблема е по мрежата, за съжаление. Да, но идеята на нашия проект е за сега предимно да, нали, дума да го направим енергийно независим. Вече евентуално с времето може да добавим още мощности, нали. Много вдъхновяващ разговор. Благодаря ви за това и ще се виждаме отново със сигурност. В следващите епизоди на предаването се надявам да се срещнем и с други основатели на собствена енергийна общност тук в България. Ако ви се върти подобна идея или моите гости са ви вдъхновили, действайте и ни разкажете. С екипа вече може да се свържете и във Facebook, потърсете и последвайте енергията по TV1 там. Аз съм Балин Балинов, желая ви слънчеви дни и до скоро!